Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в Каса Ламбух! Наберем лапът и не знаехме дали тук вече е пролет. Трябват ни кори. Съвичка сме си донесли. Кори за баница. Аз си признавам, че не мога да точа, така че съм си взела готови. Сирене, разбира се. Много сирене. Две яйца. Кисело мляко. Масло, което ще разтопим после. Както казах, спаната, който трябва да си го изчистим от дръжките, трябва да си го измием и лапада, който трябва да се изчисти. След това ще го попарим с малко вряла вода от каната, с която разполагаме. И ето тайната съставка. Една майонеза. Забравих. И газирана вода трябва да има. Като какво правим? Всяка една кора с разтопеното масло я мажем, слагаме сиренце, навиваме. След което, заедно разбира се с зелените неща, след което си правим една смес от яйцата, майонезата и киселото мляко и ще я залеем отгоре и ще я изпечем обаче тогава, когато дойдат хората, за да може да бъде топла и да им хареса, надявам се. Това е от нас. Само не забравяйте и газираната вода. Тя е много важна, защото има нещо като набухвател в нея. И става много, много вкусна баничка. Ще ви я покажем, когато е готова. Mr. 3 Hours Fitness Diets Emotions and Love.